Hey yo, what's up guys? Today we are doing fast food, fast candies, the bread. Bread sleeve, poppy, playtime, chapter 2. What? Da, bine ca da започnem. Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. Jump scare. The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time? Costa. What's the time? Playtime. O să vedem ce m-a cu bug na intru tu. Eri recorded. Така, тук площадката, ние тук спидрънваме. Poppy Playtime Chapter 1. Така, ако не сте видяли Chapter 1, ще... там... Оф, Poppy, скарам и англите ще пребия. Няма да се събудя. В момента уточням. Poppy Playtime Chapter 2. Така, ако не сте гледали такова Chapter 1, ето тук отгоре, виждате ли това бялото, бялата мишка? Т.е. това бялото. Това, там ще ви излезе, то вече ви е излязло, няма какво да обяснявам. Просто го изгледайте. Видето не е направено от мен, а един мой приятел. Така, тук сме, къде завърши чаптър 1. Възглавници. Ехо. Поппи. Ще скарам и ангелите, ще ти го... Ще прибия Poppy. Чакай малко, ти как излезе от там, когато... Добре се тая. Няма да уточнявам. Се тая, оф, Poppy. Ти побъркат с планетата Земя. Която още е побъркана. Така, ще взема тази стълба за всеки случай. Така, минаваме от тук, за кратка, лъп, айди, така, лъп, летс го, ей, да не ми ръкопляскаш, бе, ще ти дам дюнер. Тюрю-тюрю, Венс. О, здрасти, Poppy, ще ти гледаш много хубаво днеска. Добре, ох. Стреснах се от самия себе си. О, май гад! О, май гад! Те взеха Poppy! Те взеха Poppy! Не! Не, Poppy! Просто ти беше най-вероятно приятел, ако не са те! Добре се тая. Уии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 иii На спързалка и вече сме Game Station. Добре, за малко ще мокна. Кой ми за ръката? Кой си ти, бе? Какво си ти? Майко мило! Какво си ти? О, здрасти! Мислех, че те продадох в eBay. Чакай малко, аз продадох същата играчка в eBay. Ти как избяга от eBay? Аз си те закупах. Ти не можеш... А, и също ми върни червената ръка. Тя ми е... Петя най-добър приятел. Синята е на четвърто място. На трите места са едни други хора. Които са живи! Poppy. Poppy! Poppy! Върни се, искам си куклята. Искам Poppy кукла. Буквално си дадох спестявяната за нея.
тази година ние ще правим ръчички. Ще правим топчета. Това да не е? Добре, няма да го кажа, защото ще звучи сос. Сега... О, да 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 Пип! Ням-ням-ням. Но, сега виждам, че едната машина е тъжна. Ще я глушна. Правим ръчички, ще правим петачки, ще правим петачки. Вкусни петачки. Ням-ням-ням-ням. А и също, ако сте стигнали до тук, където е сега видеото, ако сте стигнали до тук, се радвам. Също, видеото е само 3-4 минути, защото съм изрязал някои неща. Но, чакате. Но, благодаря, ако сте стигнали до тук. И ще съм много благодарен, ако се абонирате. Чакате малко. Ако се абонирате, ако се абонирате, лайкнете това видео и споделите. Или ако искате само едното. Не е нужно и трите неща да правите. Пожелание трите. Или пожелание, ако искате да направите някое от всичките. И да, намерих колектабъл. О, ще правим зелено. Това е зелено. Така... И сега нашата хубава ръка. И също се извинявам, че сега сега правя това видео. То е качено в събота. Само да се взема ръчичка. Тази ръка е хубава. Значи, това, което ще я да кажа е, че извинявам се, че правя това видео, че го качвам чак в събота, а не още в излизането на играта, но хората си имат неща, които да правят. И 8 евро, приятели мои, 8 евро само за един чаптър. И да, нека да... Сълно спря за секунда. Рождения ми ден идва, но не е сега. Точно. Но ще го приема за благодаря. Така. Бели екрани. Лилаво. Playtime call. Musical memory. Това го каза мами Лонглег. Питват с такова инстинктите. Кво си ти, бе? Хело? Това, което ще да кажа е, че... Здрасти. Значи, то сега ни казва как работи самото нещо. Ето ги панелите. Сега, този заек отгоре или каквото и да е, ще слиза долу. Ако го направим, той ще се вдига нагоре. Но, ако сгрешим... Той ще дойде по-бързо. И ако ни достигне, знаеме какво е по-нататък. Лутеничца, кетчуп, туалетна хартия, може би. И ще пусна спидран музика, защото сега това е кошмарно. Какво очаквате? What's the time? Play time. Добре, това червеното ще го видя после. Надявам се аудиото да се чува. Ако не се чува, аз като го обработвам, ще се опитам. Толкова си близо. Искам да ти щупа главата, брат. Толкова си близо, че ще ти пребия. Добре, айде, чао.
Здравей, киси ми син. Норпом. Така, Ехе, благодаря. Освен, че благодаря, не знаем какво. Казвам просто благодаря, знам. Аз сам виждам, че мами Лонглег е часовник. О, ето го, ето ги игрите. Сега отиваме при Лака Лъги. Добре, докато ходиме до Лага Лъги, Крол хапи ме разлякам. Така имаме тук много лъги-лъгито. О, ето ги. Мога ли да си взема нов, защото тази ръка е нова. И искам старата ръка. Пясък. Ох. Сега ще гледаме отново клипче. Аз ще ви говоря всичко, защото не се знае дали се чува. Сега, Лага Лъги. Така, ще тестват нашите рефлекси, защото защо не? Виждате ли това човече краката? Ще ни дадат тези, където сега виждате на екрана ми, с тези две ръчички. Ще биеме петачки. Така, оглеждаме. Да, ще излизат такива кукли, където изглеждат на Хъги Лъги. Е, да. И като ги видиме, да ги шляпаме. Good luck. The toys in this game used to have strings attached to them so they could be pulled back when they got too close to the children. Have fun. Биг го, момичета и момичета, т.е. момичета и момчета. Биг го, летс го, шуууу! Така, тя сега ще ми даде от някъде кода, а ето. Thanks you, Waikiki. Сега, ще ми дадеш ли път да мина, защото искам да хода напред. От сега ви казвам, че ако сте стигнали до тази част сега, където сме, съм ви благодарен. И също,
И още едно нещо. Миналия чаптър напълних гащите. Сега този чаптър сигурно пак ще напълна гащите, защото имам усещане. Значи някой друг е бил тук. Имам усещане, че буквално ще има хъги-лъги чейз. Здравейте, така. Мога ли да мина тук? Не мога, което е житъжно. Сега стигнахме до тази жълта арена. Така, някой тук. Ехо? Моля? Това е хъги-лъги, бе, брат. Знаех си, предсказах бъдещето. Хъги-лъги. А не, ценност, това е кисимисъл. А, кожа. Здравей. Каквото и да правиш, не дърпай ръчката. Не я дърпай, не искам да... Не. Лоша кисимисъл. Майко, ще те пабе. А, не, ценност. Ехо, ще ме гониш. А, не, тя е мила. Кисимисъл е мила. Майко, сега разбирам, че кисимисъл е мила. Значи... За първи път нещо мило да ми се случи в тази игра. Така правим този пъзел, взимаме това. Игнорирайте касетата, която съм взел. Бутай! Значи се оправили бъга с колечката. Защото, както, значи гледах и буквално случайно просто кликнах стрима на Крикрафт и нали видях как той се мъчи с количката. Т.е. същото място с количката. След това да го избутаме, да щупат тези дъски. Хайде, играчки! Омага, успяхме! Йей! Количката не знам къде отиде. И не ми пука къде отиде. Така, тук сега ще скачаме в дупки. Йей! Сега, къде сме? Ние просто се върнахме, където бяхме. Така. Ето, върнахме се. Втората ръчка е активирана. Сега дърпаме третата ръчка. Добре. Сега. И също... Чакай, къде отиде? Значи, хора, не знам дали това е глиш, защото видяхте ли, че буквално отстрани нямаше влака. Той да не е тръгнал без мене. Сега ще играем с Татой. Оста, що не се отваря? Добре, значи ще трябва да отворя вратата за играта. Добре играм. Може би, като едитвам, може да видя, докато едитвам нещо, ако намеря. Ох, чакайте, че си дръпнах слушалката. Това е принтер или каквото да е, 3D принтер. Къде да ти знам? Чуп не машина. Така, сега, как трябва да го направим? Може ли така? Не. Значи то автоматично взема електричество. Сега какво да праства? Има там оранжево нещо. Е? Добре, не схващам този пъзел сега. Омага, успях! Сега какво да правя тук горе? Чакай, може би там има някъде да ходя, може би. Чакай. Така, и ако пак дойдем тук... Еми, момичета и момчета, успях да направя най-трудното нещо, което е направено в Playtime нещото. Сега сме... Тука? Май се пусна видеото. Аз го слушам. Така, статуи. Значи, как се играе статуи? Ходиш. Това е за... Да ходиме, да сме бързи, да сме пребиваме хора. Значи, като е светло, не можем да се движиме. А когато е тъмно, можем да се движиме. А когато светнат лампите изведнъж, ние не можем да вървим, но можем да се оглеждаме. Нищо, че гледането е вид действие. Ако наречете това на екрана сладко, аз не знам какво съм аз. Значи съм... най-хубавото същество на света.
Какво си ти? Къде? Ти откъде излезе? Ти откъде излезе? Мръсен гном такъв. О, ето я мами Лонглекс. Не сме те виждали от дълго време. Така. Сега... Иде... Ох, туманата... Ох, как ме заболяха бедрата. Няма да се напреща колко ме само болят бедрата. Така... Няма да си напреста колко съм средоточен. Айде, де! Easy, hard, medium. Ще тръгна по medium. Така. Светло е. Няма да тествам, ако тръгна на светло, защото ще напълна гащите. А знаете какво става, когато напълниш гащите? Гащите сами... Стават пълни. Не мога да говоря, когато е светла лампата. Да си го знаете от сега. Затова всеки път, щом светне лампата. Аз не мога да говоря. Затова ще ме чувате само когато е светна... Та лампата. Нека да продължим. Не знам как ще го направя, защото е... Е много такова. Не знам къде да ходя, защото е тъмно и не мога да видя какво да... Не знам какво да правя, затова просто ще продължа да... Добре, ще спра да го правя, защото е скучно. Така, подскок, подскок. Майко! Натук ли съм? Натук ли съм? Моля. Кажи ми го всичко съдба. Кажи ми... Какво е? Там има нещо оранжево. Може би трябва да отида там? Защото от камъните не мога никъде да отида. Айде, довиждане, Спайдърмен! Къде съм аз? Омага! Счупих прозорец. И сега не мога с моите Spider-Man скилове да се кача. Айде, Spider-Man скилове! Айде, let's go! Spider-Man скилове, те знаех си. Така, тук има вент. Така, само Mommy Longlegs да не ни подгони пак, защото ме издразни много тежко. О, има ръчка. Какво може да се обърка? О, разбира се. О, не. Аз направо пием мегаловения само от не. Стопа! Къде съм аз? Къде трябва да отида? Какво си ти? Майко, това е по-трудно и от Хъги Лъги Чейса, бе, брат. Той поне беше елементарен. Просто трябва да тичаш. А това бе, брат, трябва героб. Добре, дърпаме пак ръчката, има джекпоинт, което е добре. Сега тръгваме, защото... Така, айде, врата, поне вече знам да не съм затруднен, да не съм объркан. Сега, тук минаваме тук, така... Ръка! Омага, откъде излизат тези ръце? Ох, колко дълги ръце има Mommy Longlegs. Е, логично е. Моля. Майко, аз бягам в тунели, брат. Омав, вафлички гаш. Така, ръчка. Нещо. Добре, спря музиката. Мисля, че тя се отказва. Или да.
Сега имаме пак същата сцена, само ми Лонглегс да не излезе пак от никъде и да ми вземе този път синята ръка. Айде, йик! Тя идва, отвори се, отвори се, моля ти се. Моля, тя е тук, ръчка. Викай. Няма ще те спаси. Еми, активирах нещо. Леле, колко е забавно, колко е сатисфайн. О, чакай, те имат кръв. Да, логично е, щом хагила ги има, значи тя има. А, пътва? Ръчичка! Дай ръка! Дай пет! Айде, да правим петачки! Не, защо за нея исках да вземеш мен с хубавите ръце? Те са ми големи, ама... Все тая. Имаме крак, имаме врата, която не мога да мина. Искам да видя това чудовище. Кот. Айде, let's go от първия път. Просто в Photoshop трябва да отцвета тази зелена ръка в червена и бате. Буквално съм минал играта без да минавам всичките неща. Айде да тръгваме. Чукай. Добре. Ох, заболя ме нещо. Не знам колко ще изрязвам, но мисля, че ще махна някои неща, за да това видео да не се получи сега 1 час и 30 минути. Защото сега, нали, отгоре ми виждате мишката там, буквално седи там, където заснемам и буквално е 1 час и нещо. Буквално. Са върви, да? Сега Попи ни говори за историята ни, аз се загледах в една точка просто. Имаме напред Попи. Попи, какво правиш? Искам да си тръгвам. Нищо, че този влак не знам докъде води. Сега, ние завихме. Може би там ще води изкупа? Не се знае. Сега се качам за първи път на този влак. Така, малко трябваше да мълкна, за да, нали, да чуя всичко. Не мога само да говоря. Трябва ми време, в което да мълча. Трябва да слушам. Сега, малко ускорихме скоростта. Това трябва ли да е по график? Ехо? Оф, майко, тук в моята стая много студено. Така, това нещо? Ехо? Нещо? И това ще хвана. Ще дърпам и двете. Айде. Това випка, значи това ще дърпам. Айде. Айде. Айде, ръчички. Стоп да трейн. Опитвам се да спра. Влака, ама ръчките не работят. Нито една от двете ръчки не работят. О, не. Едната. Омага, ако се преби... Ако... Омага. Омага, нещо се случва. Умрях. Не, брат, аз верно умрях. Добре. Сега. Daycare. Отиваме при Сън и Муно в FNAF Security Bridge, брат. FNAF Security Bridge. FNAF Security Bridge. И това беше Chapter 2. Имаше много умирания. Първо при Music Memory-то нещо там, т.е. там където са цветовете. После при лъгитата, защото трябва да не говориш, брат, аз си много средоточен. А и при такова, при статуите, съвност при статуите не умрях.
И при гоненето с мами Лонглегс умрях около 45 пъти. И това е от мен. И ако ви е харесал този клип, абонирайте се. И както винаги, ще се видим в следващия епизод. Чао-чао!